Най-добрите готвачи в страната се събраха на състезание в София. Надпреварата е част от престижното кулинарно първенство Bocuse d'Or. Победителят в кулинарната надпревара ще получи шанс да премери сили с големите в занаята в Брюксел. Майсторската надпревара Bocuse d'Or е емблема на най-висшата кулинария в света. Състезанието носи името на създателя си, френският майстор-готвач Пол Бекюс. За пръв път и у нас 11 майстори-готвачи могат да премерят уменията си при смесването на вкусове и ухания. Може би най-голямата възможност, че професията готвач, професията се развива в България. Bocuse d'Or е синоним на огромно предизвикателство за майстор-готвачът Ивайло Димитров от Варна. Вкусно ястие означава да първо готвача с любов да го сготви, така да се каже, и критерия е публиката. От 18 години Ивайло умело жонглира с вкусовете в кухнята. Миналата година пробвах с едно карем-брюле с кариди, както и бомбони от охлюви, примерно сладолет шопска салата, сладолет от питони, така. Освен престижно поле за изява, състезанието отваря широко врати пред участниците към шикозни, световно известни кухни. Само за 5 часа майсторите готвачи трябва да успеят да приготвят 20 ястия, 10 от риба и 10 от пиле. От тях трябва да направят меню, което първо да го сервират на огледала, т.е. на плата, които да са направени 10 порции, от тези 10 порции, от тези огледала да ги сложат на чиния. В последния етап от надпреварата храната се опитва от жури от най-титулованите готвачи у нас. Изобщо всеки един детал, всяка една нишка в подредбата на чинията се оценява. Въпреки високите изисквания на съдиите, в крайна сметка най-стойностна оценка на храната дават непцето и стомаха, а не очите. За новините на Нова, Яница Василева. Техниката, която използват, разбира се, е най-различна. Всеки един от отборите ни е представил нещо уникално, за да блесне пред и въобще в вкусовите рецептори на журито и в очите, разбира се, на присъстващите. Аз от Дибачваро ви припомням, освен това, че те имат две стъпки за реализация. Това е плато с 10 порции, плато сервирано върху огледало, 10 порции, които са на базата на морски език и на скариди. И втората крачка е пиле, лейбъл руш, едно пиле отгледано по съвсем друга технология, различна от масовото индустриално отглеждане на бройлери. Това пиле трябва да бъде превъплатено отново в същата бройка порции, 10 порции отнесени и сервирани върху огледало и след това презентирани съответно в 8 чини за журито и 2 чини за експозицията, която вие ще можете да видите. Те журито ще може да опитва, надявам се, много вкусни неща. Точно в 4:00 първият отбор на Живко ще трябва да представи и своята версия за морски език, приготвен минимум с 3 гарнитури и в последствие, когато отделните порции биват презентирани в чини, да им се добави и сос. Трябва да имате търпение, надявам се, че парът, който ни е представен тук от колегите ни и от нашите домакини от академията, кулинарната академия на Метро, вече ви върши работа. Моите приятели от Българската асоциация на професионалните готвачи, разбира се, и журито, което е тук, се грижат за това състезанието да бъде проведено по всички правила на интерконтиненталните състезания на Bocuse d'Or. Разбира се, има жури, което го оценява, има точкуване и точно преди да излезнат първите плата, заедно с председателя на журито с Анди Стоилов, ще обсъдим и точната методика за оценяване на... Надявам се, че и журито ще може да го опита достатъчно бързо, защото Ивелин вече изгубил според мен почти цялото си време за презентиране. Ами колко минути има издаване на чините? 6 минути. Добре. Очакваме малко и платото, огледалото следващия претендент, който се казва Константин Костов и заедно със своя асистент Ангел Василев от отбора на Гранд Хотел София. Сериозни претенденти за титлата Bocuse d'Or. Както каза господин Токиев, всеки
и участие в това първо състезание. Вече ще записат ситуацията и наистина може да счита за победител. Цели 2 минути и половина остават на игри, за да видим неговата версия за морски език. Между другото, това, което искаме да кажем, младите асистенти от Софийския топ да предупредят Живко, че и на точно 3 минути, за да дойде неговото огледало с пирешко. Това е огледалото на Гранд Хотел София, Константин и Ангел. Вие зрителите, журито и докладчите, които трябва да се справят с тези абсолютно реални ситуации в кухнята. Да припомним на Живко, че колко минути имаше Ади 3 и по-скоро 2. Не е вдигнал в орнаментите, в програмата и в компонентите на всяка една от рецептите. Нашата асоциация на професионалните готвачи, това ще го публикува в интернет, така че да може да видите близките планове на всичко това, което е сервирано на масата. Не случайно, тук си имаме и специална фотография, която да ви вземе тези неща, за да се гордеем с това, което е направено. Пуската на всички, които може би не знаят, победителите от този конкурс отиват в Брюксел, където ще се състезават и ще се опитат да се преборят с още куп европейски отбори, защото само първите трима отиват на интерконтиненталното Bocuse d'Or състезание. Хубавото цялата ситуация е, че продуктите, изискванията ще бъдат абсолютно същи. Момчета снимка, камерите ви снимат, така. Нека да го направим за телевизия, и така господин Мачев. Вие като опитен телевизионер? Тук сме достатъчно много телевизионери. Ще помоля моите млади дядо Гилуби, може ли една водичка? Не студена, благодаря. Живко вече е изял, самоизял от точките си цели 2 минути. И така, това би трябвало да е огледалото на място. Толкова отива, за да бъде разпределено от Варна Ивайло Димитров и Борислава Минчева, ресторантът Лакруш и ние на гимназистка от тамошната гимназия по туризъм, чакайте я да първи. Ивелин Иванов, готвачът Поетко и Дарио Рековски, съответно от тима Скарбар ни представят. От тук нататък ни очакват още... Чакай тук, защо няма чиния? 10 минути ми лепа. Много моля за чинията. Трябва да има ред и дисциплина, че Петров ми напомня. Съжалява, че не се е разрешил да участва днес. Може да направи всичко останало. Тук има един младеж, заповядайте да ги добре дошъл. Може да направи едно забележително свое участие в голямото състезание, което ще се състои на 19, 20 и 21 в Пловдив, кулинарната купа на България. Условията са малко по-различни, но духът на позитивизъм и усмихнати хора, които ви желаете доброто, ще се запазват там, така че го очакваме. Сега това, което е така. Едно плато, Милен Панев и Виктор Караджов, съответно пловдивската група, която готви в ресторант Трипополис и ресторант Зоната. Това, което виждате, е тяхното пиешко предложение,
След малко ще ви кажа и какво има в него.